малко му трябва на човек, например, двама умни гости в едно радиостудио, с които да има достатъчно време на разположение, за да се гмурне в дълбочината на ежедневното ни битие. А от сутринта ви казваме, че гости при нас ще бъдат доктор Николай Михайлов и доцент Иво Христов. Те вече са в студиото при нас. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Понеже днес е празник, Деня на будителите, от сутринта направихме нещо като игра с нашите слушатели. Помолихме всеки един от тях да се обади на ефирния ни телефон и да каже по едно име на един будител, който за него е най-ценен, като идеята ни беше да не се повтарят имена. Доста бяха споменати в ефира ни. Вие, естествено, няма как да знаете кои са били те, но ако ви попитам в личен план, кои са будителите, които бихте искали да извадите на преден план, само с по няколко имена и кратки штрихи. Доцент Христов, вашите кои са? Трудно ми е да кажа така. По принцип не обичам да отговарям на такъв тип въпроси, кой по-по-най, защото ги намирам за глупави. Така че няма да мога да отговоря на високите ви изисквания рано сутрин. Но ако мога да кажа все пак кой... Знаете ли, има... Най-тъжната и най-страшна българска книга се казва записки по българските възстания на Захари Стоянов. Може въпросът да ми е глупав, да. Обаче сутринта цитирах именно от тях, така че ме дублирате в момента. Може и да сте ме чули. Не съм имал тази чест, но както ви се казва, мислим по един начин, въпреки че сме физически разделени. Така че в записки по българските възстания действително може да видите нещо, което е невероятно. Да видите как човек може, въпреки обстоятелствата, да разкрие целия си потенциал и да разкрие с безпощадна жестокост и, бих казал, любов към собствения си народ, нищетата на този народ. И също време голямата любов към него. Така че, да, Захари Стоянов, въпреки всичките му недоделности. Това е единия. А други, който също така бих посочил, така като се сещам на... Това е, разбира се, Софроний Врачански. Защо той? Има една много хубава книга, която препоръчваме на вашите слушатели. Книга за Софроний се казва на Вера Мотавчиева. Защото той е същия, този поп Стойко Владиславов, който, ако видите негото житие, битие, човек, който никога, абсолютно никога не се взима на сериозно в онзи смисъл, патетични, но от друга страна той именно работи, както каза той, на народната нива толкова години именно не благодарение, а въпреки обстоятелствата той, този човек, който тръгва от една абсолютна духовна мизерия, бих казал, в крайна краища завършва като мъченик на българското тогава вече започващо възраждане. Затова по-постойко Владиславов. Човек, който казва, че всъщност основната му задача била да научи школските деца в Котел и околните села да правят разлика между 5 круши и числото 5. Тоест да скочиш от конкретиката в абстрактността. Това е особен начин на мислене, което е удивително за оная котловина. Та медвенското овчарче и да речеме котловския поп. Доктор Михайло, вие? Хубаво каза. Доцент Христов. Вижте, аз си мисля, че над всички е свети Иван Рилски. Свети Иван Рилски. По причина на това, първо, че той е изцяло в духа. Той почти е ефемерен за българския контекст. Няма го. Той е на една стъпка от легендарността, от чистата измислица. В същото време следите му се губят. В същото време крайно грубата дума е ефективен върху националната свяст. Без да, разбира се, да е успял да произведе културни ефекти, собствено казано, без да е могъл да оформи националния живот от гледна точка на духовността и вярата. Но тази фигура е мистична и тя е на много високо ниво. Това е, може би, единствения голям, мащабен православно-християнски
светец. Това от една страна. Рилската обител е велико място, сакрален топо за нашата страна. От друга страна, за контраст. Това, което казва доцент Христов, Захари Стоянов, е потенцията на нашата почва да роди без никаква предварителна подготовка, без никаква култивация, стилизация и външен принос, един самороден, може би даже в някакъв смисъл гений на самоописанието на този народ, на тази история, на тази криза, на тази драма, на тази неудача. При това много лоялен, много някакси човешки близо до това, към което изпитва огромно нетърпение собственародника му в неговата етическа характеристика, основно на предател, на почти невменяем, в един бит, който е катастрофално неуреден, неподвластен на разума и т.н. В същото време много народен, през него тече това, което се нарича българска пасионарност в критическия и модус, в модуса на героично, несмутено, храбро вътрешно обсъждане. Същото е и с това да завърша с Стоян Михайловски, който малко по-късно е буквално разярен да говори за българския народ като духовно безок, като освободен, но несвободен, да изрича квалификации по адрес на племето, в което, за което е бил много-много загрижен и с което е имал неразтържима връзка духовна. Този човек е изрекал неща, които днес ние потънали в собственото си духовно безобразие, направо казано. Ако се удързостим да споменава, да цитираме дори, рискуваме да бъдем наречени, думата на националистите е безродници, втората дума е майкопродавци, третата дума е не мога да се сета за нея. Което означава, че истината ни е станала безразлична, че ние не можем да мислим себе си от гледна точка на духовни хоризонти, сега, днешния ден, ден, в който тези неща могат да бъдат споменати изрично. Саморазхвалването на българската нация днес е един от модусите на самоубийството. С това да завърши. Времепространствено поставяме винаги тези ценности, тези примери 50, 100, 200 години назад. Говорим за това как хора като тези, които бяха споменати, критикуват от любов, изграждат светомислене, което трябва да даде пример на нас, трябва да даде пример на техните съвременици. Даден ли е, прият ли е този пример? Защо продължаваме да вярваме и оправдано ли е всъщност тази вяра? Оправдана ли е тази вяра за това как нещата, за които те говорят, продължават да се мултиплицират? Проблемите продължават да са същите, ако не и по-лоши. Защо примерът не е абсорбиран от обществото? Вижте, има такова нещо като континуитет в историята, но аз съм по принцип не възприемам концепцията за това, че, както вие казахте, че проблема постоянство. Не, ние непрекъснато живеем, за добро или за лошо, ние живеем в историята като непрекъсната драма на непрекъснато променящи се основания за живеенето на нашия живот. Това също, което българите се съпротивляват отчаяно обаче. Те не желаят да влезат в историята и не желаят да бъдат в нея. Те искат да живеят в монотонността на всекидневието. Те искат да бъдат торни бръмбари, които са заврели в битността на собственото си биологично възпроизводство.
Това определя много неща, защото за да бъдеш исторически човек, това означава да се осъзнаеш като субект на собственото си битие и да понесеш страданието, пък и мъката на, но пък и в някакъв смисъл гордостта, в добрия смисъл на тая дума, на това да променеш себе си и света по някакъв начин. Тия хора, за които ние тук говорихме, и те, разбира се, не са само те, са направили точно това. Но драмата е, че именно защото ние ги посочваме като единици, това показва огромната дистанция, огромния космос между тях и всички останали, които са в битието на биологично съществуващи. Един друг уважаван от мен български мислител беше сказал наскоро, че българите отчаяно искат да слязат от влака на историята, да застанат до кацата с кисело зеле и да не бъдат занимавани с никакви неща от високата в кавички политика, как се казва едно време. Тъй, че за това от време имаме такива, да си говорим откровенно, лицемерни празници. Будителството не може да бъде само един ден в годината на 1 ноември. И самия факт, че ние го поставяме в някакъв такъв едва ли не сакрален статус, показва липсата на будност в ежедневието ни като такива. Факта, че ние примерно наистина не можем да погледнем на себе си критично, именно загрижени от болка към народа си, както да използваме терминологията на нашите възрожденци. Когато примерно кажем, че нашето битие е убого, то е материално убого, защото е първо убого тук, ментално. Вижте, бедността не е материално състояние, тя е състояние на духа. Другото е само следствие. Ще кажа дори нещо още по-страшно. Ние сме несъстоял се народ. Ние сме несъстоял се народ, защото използваме този термин, защото просто не знаем как да наречем това нещо, което обитава тия 110-111 хиляди квадратни километра територия. Ние се скършихме от, разбира се, тежките беди на това, което ни донесе 20-я век. Но вижте, преди няколко години, когато бях в Берлин, ме потреса една картичка, която даже си я взех. Картичка туристическа, която има описано следното. Така в дъното се вижда полуразрушения Рейхстаг, огромна купчина от камъни, т.е. става въпрос за периода след 45-та година, 46-та, а отпред една вагонетка, миньорска вагонетка, която се бута от две деца, две жени и един старец, напълнена с камъни. Това покаже неустоиме, неудържиме и непобедим германски дух, който именно в това, в тази най-голяма драма на германската история, отново показва, че ще излезе напред. Ще ли някой да бута количката тук? И кой? То модо си няма. Щом няма количка, очевидно не е имало кой. Така че това исках да кажа. Ние сме в забележете въобще в българската литература и в масовата преса. Има едно самооплаквателно отношение към нашето битие. Първо, не е вярно, че ние сме народа, който е стърпял най-много. Това фактически не е вярно. Второ, не е вярно, че ние сме народа, който е бил най-много ощетен. Само ще ви дам за пример арменците и евреите и мога да приключим въпроса. Но много бързо, много лесно ние се отказваме. Много бързо, много лесно ние не можем да изнесем до край тегобата на битието и най-вече това, което ви казах от начало. Ние не желаем да бъдем исторически народ, да бъдем субекти на собствената си съдба. Когато не си субект на собствената си съдба, ти ще бъдеш обект на чужди действия. В последно време е много модерно да се използва семемата БУП при положение на будителите, буден, ранобудни студенти, разни окупации, събуждане на един народ и... Как ви изглежда изобщо целият сюжет около студентската окупация на няколко български университета, доктор Михайлов? И имат ли основание част от младите хора в България, а и по-възрастните, които ги подкрепят, да смятат, че наистина вървим към някакъв ренесанс, ново възраждане? Или всичко е просто и така на повърхността, подобно поредна буря в чаша вода? Ами, вижте, това е рисковано да се говори публично вече, защото има един нов конформизъм, достатъчно нетолерантен. Какво да ви кажа? Днеска плаши не правителството, а плашат тези, които са срещу него.
защото те са законодатели на вкуса, не правителството, което трябва да си отиде е законодател на вкуса. Ако човек иска да бъде все пак да оцелее и да бъде читав в собствената си социология на близки, познати, професионалисти около него и така нататък, ще трябва да внимава какво говори по въпроса за стачките и по въпроса за протестите по-точно. Защото ще бъде репресиран. Думата на тази репресия се нарича остракизъм, изхвърляне от контекста, нещо като презрение, подозрение за морална катастрофа, което означава, че сумарния, как да кажа, адвокат на тези протести, на тези окупации, обитава собствената си свобода все пак по един нюансиран тоталитарен начин, много нетърпелив и нетолерантен. И не се нуждае от диалогичен контекст въобще. Не се нуждае от разговор по въпроса. Няма така. А опасно ли е това? Не мисля, че е по-опасно от всичко, което до тук сме наричали опасно. Това е просто съвсем същото. В този смисъл, този бунт, който отказва да проясни моралните си основания и връждува страшно срещу опасни въпроси, които се адресират към него. Опасни въпроси. Най-опасният въпрос е какво следва. Какво предхожда всичко това? Какво е на дъното? Къде са тези, които сами подлежат на преодоляване, като първомайсторите от ГЕРБ и т.н. Тези хора, които никнат от подземието и са напълно солидарни с този високодуховен, високоморален ренесансов бунт на младите, пасионари на България, дейците на утрешния ден. Извинете ме. Първата работа, аз старец, така по презумпция казвам, на тяхно място бих се постарал да направя един много енергичен и даже упорит постоянства жест на разграничение от мутрите. Токс. Нравствено действие до политически дейци от подземието е новото морално безобразие, което може да бъде наречено същински принос в този тип деградация на нашето национално съзнание. Това е абсолютно невъзможно. Моя упрек към тези студенти и не толкова даже към тях, защото те имат право на собствената си наивност и на собствената си невинност в тази наивност. Меката дума за глупост. Не е хубаво да я употребяваме по техен адрес. Но тези около тях, на тях, под тях и за тях, включително и тяхната духовна организация, и тяхното подсторване, и тяхната идеологическа представителност в лицето на преподаватели и т.н. Те са тези, които правят компромиса от техно име. Те са солидарни зад гърба им с тази бивша власт, защото я предпочитат. Те водят разговори с лицата на бившата власт. Водят разговори с Цветанов, водят разговори с дейците на това управление, което, как да ви кажа, постигна висоти на политическата деградация. Висоти. Следователно, тези, и с това да завърша, студенти, ако искат да поддържат огъня на техната непримиримост и да останат в ентусиазма на едно велико и много красиво нетърпение срещу това, което те наричаш аморализъм на българския политически живот, ще трябва да инвентаризират моралния статус на тези, които са до тях, пред тях, за тях, над тях и под тях. Ще трябва да си зададат въпроса кой преди нас и кой след нас и какво следва от това, което правим.
И като изчитат собствените си позиции, нека кажа така. От тук нататък ние сме младите на България. Ние знаем какво означава бъдеще. Ние знаем какво означава историческо време. Ние имаме амбицията за голямо, дълго продължение на тази страна. Ние се сражаваме по духовни правила. Ние няма да отстъпим. Няма да отстъпим на никое управление и на никоя политическа власт. И ние никога няма да влезем в хитросплетенията на политическото злободневие, на тези, които се състезават от името на олигархи, хванали се за гушите. Това ще трябва да си дадат сметка тези момчета. Останалото е лош театър и навява голяма печал, много голяма печал, защото тук на карта, залога е тъкмо душите на 20 годишни, тъкмо това, които, на които не можеш да не симпатизираш и с които не можеш да не бъдеш солидарен. А те са абсолютно недосегаеми и в някакъв смисъл недостъпни за критическо съприкосновение, за въпроси към тях. Всичко това не може да стане сега. Затова трябва от дистанция молитвено да стоиш и да съзърцаваш тая работа и плахо нещо да кажеш, като във вашето радио на този ден именно. Продължаваме с музика. Стоявам дъх и тръгвам напред. Вървя сред спомени отлет. За връщане не търся билет. Съзирам сенки от мечти, останали от чужди съдби. Срещам любени души, усмихвам се, но бързам напред. Все напред, все напред. Вървя и търся пътеки и знам не съм. Между вчера и утре срещам пак деня. Да държи ме в плен. Има ли живот след смъртта? Вчера и утре е моята съдба. Земята държи ме в плен. Щом има живот след смъртта? Дали ще стигне времето за моя сън, роден от мечти? Дали назад ще тръгне той и моя път ще разруши? Все напред, все напред вървя, а няма пътеки и знам не съм. Между вчера и утре срещам пак деня. Земята държи ме плен. Има ли живот след смъртта? Вчера и утре е моята съдба. Земята държи ме плен. Щом има живот след смъртта? И летя. Сам сред море,
вчера и утре. Продължаваме да говорим в студиото на нашия ден днес, Неделя на народните будители, за всичко това, което вълнува нашето съзнание и изгражда нашия свят, нашето заобикалящо битие. С доктор Николай Михайлов и доцент Иво Христов. Поговорихме преди малко за студентската окупация. Днешното шествие се нарича Ден на ранобудителите, впрочем. Много интересна заигравка с името. Аз от няколко дни насам си мисля за страстите студентски, не знам защо. Винаги тая дума страсти мисли са на преден план. И били да дадем възможност на доцент Христов да се включи по темата за студентската окупация. Вие всъщност и двамата работите с млади хора, работите с студенти. Имате поглед отвътре. Нашия малко или много е по-страничен, защото вече сме излезли от... Аз поне съм излязла от университета. Но... Вие как виждате нещата, доцент Христо? Добре, ще бъда максимално откровен. Значи има едно клише, което очевидно, ако искате да бъдете чут от този тип очаквания, клишето е за това, че това е бъдещето на нацията, че те са нейната съвест и така нататък. Аз няма да влеза в този сълзлив дискурс. Имаме това, което имаме, в резултат на това, което кой знае защо, поради липса на по-друга дума, наричаме преход. Тоест, сгромолясването на българското и българското общество в тия 23 години. Вижте, аз съм имал възможност и друг път да кажа, че така нареченото същество среден българин е политически неграмотно и обществено инфантилно. Това важи и за нашите така наречени студенти. Разбира се, човек е рожба на обстоятелствата и не може да бъде държавно отговорен за тях, както е казал известният класик, но. Като цяло, тук правя дежурната бележка за изключенията, блестящите, имаме едни, ще пощавате вече поради дистанция от годините деца, които са абсолютно не ориентирани за света, в който живеят. И това на фона на другото клише, че те били залети от информации. Поради така стъклите си обстоятелства и в национален и в глобален мащаб, те нямат елементарна обща цялостна картина за света. Това са фрагментаризирани същества, които действително живеят между Фейсбука и иконките, но нямат сетива за общата съгласуваност, спрегнатост, системност на света и битието, в което ние пребиваваме. Те въобще не могат да се ориентират. Аз направих най-елементарен тест. Вчера попитах моите студенти според вас каква е разликата между лява и дясна партия и чух такива отговори, които просто е срамотно да се слушат рано сутрин в вашето радио. Това по въпроса за грамотността на политическото действие. Сега ще бъда, ще приземя разговор съвсем на твърда почва. И ще кажа просто така. Никой не чувам да задава няколко елементарни прости въпроси. Първо, кой организира студентските стачки? Второ, кой финансира? Трето, кои политически сили стоят зад нея? Четвърто, кои я ръководят? И петото, за което каза доктор Михайлов, какво се цели с нея? Това са толкова прости елементарни въпроси, които не чувам да се говори за тях. Понеделник, да, ще ви прекъсна, да, само за момент. Включихме един от представителите на студентите, които бяха окупирали 272-а аудитория в университета, да, и му зададохме тези въпроси. Да. В началото каза, че те нямат никаква политическа подкрепа и така нататък, и така нататък, но се изпусна в един момент и каза: аз го питам, защо се забавихте? Защо чак сега? И той казва: ами, тогава не ни бяха организирали. И аз го питах: ами кой, нали, ви организира? Отговор така и не получих. Отговор е ясен. От изборите насам върви позиционна война между два олигархични клана в страната. Това е опозиционна война, в която единия олигархичен клан и цялата негова клиентела и прислуга, говоря тези, които бяха около бившия режим, ГЕРБ, не могат някакси да разберат как и защо все пак те изпуснаха властта. От тук нататък в позицията на ГЕРБ, в поведението на ГЕРБ има желязна логика. Единственият шанс те да по някакъв начин да се задържат в властовата конфигурация, като през цялото време
дестабилизират ситуацията. С всички възможни средства, по всякакъв начин. Разбира се, това се използва различни приеми. Лятото бяха така начините справедливи протести. Есента, очевидно, ще се използват студентите. Разбира се, всичко това е опаковано с съответната медийна интелектуална прислуга. Другия лагер, който пък е хванал властта и я държи здраво, използва лостовете на властта и търпението на анакондата да удуши противника. За тях работи времето, в тяхна полза и също ГЕРБ. Поради тая причина, патовата ситуация, в която се намираме, в момента се гарнира с такъв тип, ще прощавате, политически недоразумения, като въпросната стачка. Това е логиката на нещата. Това, което обаче възмущава, е с някои малки изключения, липсата на елементарна, критическа, действително интелектуална позиция, която да оцени ставащото тук и сега в България. Има ни хора, които са взели под аренда бъдещето и са установили монопол върху морала и оттам раздават оценки. Това показва, че тоталитарността, тоталитаризма на мис като мислене е опасно, опасно близко до сърцето на така нареченото същество среден българин. Вижте, не трябва да се забравя, че имаше едно време една авторка, която също много уважавам, Свобода Бъчварова, която беше казала в една жестока книга, каза се по особено мъчителен начин, горещо препоръчвам да бъде прочетена, те са някои тома. Тя казва, най-големият проблем на българите през 20 век няма милост между българите. Особената жестокост, по която българите се самоизтребват. Било то 9 юни, било то 23-та, 25-та, 44-та година след това. Това е нещо, което просто има елементи на садизъм, бих казал. Така че тия мрачни бесове отново са навън и те са под формата перформанси, ако щете. Никаква здрава критика, никакво здраво чувство. Кои сме ние? Къде се намираме? Какво става с нас самите? Такъв тип въпроси не се задават. Въпросите не на някакъв дълбок дискурс, на елементарен здрав разум. Каквото да означава това? За съжаление, съвестите са купени или те се намират в съответния лагер. Псевдополитически, тъй като знаете, аз твърда, че в България политика няма. Действията, последните го показват още един път. Поредното поколение ще бъде използвано. То ще служи като масовка за постигането на тия цели. А пък особено е перверзен синтез между подземие и либералство ще паплъч, вече ми да малко повече. Ето е хубаво казано. Доцент Христов каза, няма милост между хората. Mm-hmm. А поради липсата на тази милост, поради желанието винаги да бъдем в конфронтация, някак да покажем себе си, изобличавайки другия като лош и по-долен от нас, се раждат много интересни, за мен поне, политически, ще ги нарека недоразумения, както вие нарекохте студентската окупация в момента. Сред тези недоразумения има с най-различен характер. Има бивши журналисти, които се готвят за премиер. Има стари политици, които сега са се превърнали в почетни председатели на партии. Има банкери, финансисти, които оглавяват класации на различни списания за най-влиятелни българи в последната година. Аз ще се върна към една друга дума. Кои според вас, доктор Михайлов, са най-опасни? Не само за момента в България, а за бъдещето ни като народ, като нация, като държава. Ами аз мисля, че това е елита. Книжниците и фарисеите са най-опасни. Защото вижте, това, което наричаме мутра, е крайно отблъскващо. Много неприятно. Просто страшно неприятно. Защото деградира. Една деградирана политическа сила и деградирана политическа личност, която има генезиса си от тъкмо от българското преходно подземие, е опасна с това, че доколкото е деградирана, излъчва деградираща сила за националната общност. Деградирания деградира. Това не е невинно, наивно присъствие. То не се ограничава в собствения му периметр. Има разпространение. То е такъв зъл прозелитизъм, нещо като събиране на вярващи около него. Само че по-опасни са тези, които действат от името на доброто. И тук има велика тъга, че в това добро няма много добро. По именно по Гогол. Това
значи, че ако България желае да осмисли собственото си състояние и да предприеме някакъв еманципиращ нацията почин, ще трябва да инвентаризира тъкмо собствените си водители днес. Ето, предлагам този парадокс. Водителите на тези протести, на тези окупации плачат за водители. Тези будители трябва да бъдат пробудени от някаква независимост, която няма нищо общо с тяхната либерална свобода. Защото либералната свобода е модус на модерното робство, което твори конформизмите на тази ситуация. Твори новия либерален ред, твори диктатурите. Те са меки диктатури, много стилизирани, които обаче представляват в последна сметка систематизация на голяма илюзия, в която България е арестувана, за да съществува в тази вътрешна разнебитеност. Вижте, за да завърша. Това, което се нарича либерален елит, разположен на жълтите павета, така ли се казваше? Жълтите павета са импортна стока. Тези жълти павета, ако се нарича, са внесени от Австрия. Такова. Обстоятелство, че този елит е струпан там, всички тези жени на олигарсите, които се подреждат в класацията и т.н., са там по някакъв начин, ако не всички, от либералната част, безусловно, там. Това е, как да ви кажа, групиране по някакъв много дълбок, почти вероизповеден културен признак. Там са новите хора, там са тъкмо суанираните, стилизираните, красивите, интелигентните. Това е в някакъв смисъл победилата културна класа на България. Тези хора обаче са откъснати радикално от собствения национален контекст. Даже те, нека не се лъжем, живеят с едно нюансирано презрение към контекста, като ляво консервативен, непрогледен, пустосмъртен, във всяко отношение невменяем дори. А от друга страна риториката им е свързана с това да спасим България. Вижте какво става. Тези хора са космополити, граждани на света, те са отдавна евакуирани от България в своето въображение, претенции, желания, предпочитания, вкусове. Не са тука. Или ако са тука, са със единия крак тук. В тая територия, която не може да бъде преодоляна като едно зло национално условие, което, ако ги разпиташ един по един, много внимателно, ще признаят, че то е некоригируемо за тях самите. Некоригируемо. В същото време бунтове, което означава, че тези хора желаят собствената си красота, собственото си присъствие тук да бъде облагородено според техните презумпции, според техните предпочитания и така нататък. Те мислят тук за себе си. Имат някакви претенции. Тези претенции, сведени до буквализма на състоянието, са олигархични интереси. Защото има, разбира се, няколко фигури, около които се групира тая свободна, креативна, либерална евангардна част на българското общество, което означава много голяма бъркотия, много голяма морална, културна двусмислица и никакъв интерес към тези, които всъщност много глухо, но много всъщност драматично чакат собственото си спасение, да бъдат спасени от себе си самите, ако щете. Това са анонимните българи. Това са тези българи, които наистина са в някаква своеобразна културна и политическа недееспособност. Не могат нито квалифицирано да избират, нито квалифицирано да действат, нито да организират собствения си живот. Цели райони от България са приключени. Северо-западна България е това. Селата опустяват и прочее. Демографията е в страшна деградация, вероятно необратима. Вижте, слабосилните фигури на българския либерален елит
нямат мотив да спасат тази страна от състоянието, в което тя се намира. Това е моя много дълбоко подозрение. Това е моето даже убеждение. А другите, тези, които са от другата страна, някак си вгледани в поръчността на тези, които се опитват да създадат бунтове, опитват се да яхнат вълната, опитват се отново да се доберат до властовите инструменти, забравяме другата страна. Тези, които в момента оперират с тези инструменти. Тези, от които една част от българите очакват да бъдат спасени от самите себе си. За спасението, за което доктор Михайлов говореше. За другите какво да кажем? Вижте, става въпрос за вътрешно семейна разпра между два олигархически клона, които имат общ произход. Буквално физически, генеалогично. Разликата между едните и другите, че едните са свързани с геополитически центрове на изток, а другите на запад. Да, и само пример. Вчера беше тук Алексей Милер за подписването на, за предвижването на проекта Южен поток. За това става дума в крайна сметка. Това обаче няма никаква връзка с спасяването на недееспособните останала част от това, което наричаме българи. Вижте, има една особена перверзия в брака по сметка между неолиберализма и българската олигархия. Това е удивително, това е също толкова перверзно, колкото връзката между подземието и либералството, както се изразих деликатно Папач, която в момента перформанствува по българските публични места. Много, много рано, още в началото на 90-те години, така се каже, най-напредничната в кавички част от българската комунистическа номенклатура разбра, че има нещо много сладко в либералстващата не само идеология, но и практика. Тя дава псевдомодерна мотивация и идеологическа опаковка на грабежа на тази страна. Именно в, така се каже, чрез модата на деня, чрез фразеологията на деня. В този смисъл това е обективно съвпадение между субективното желание на номенклатурната класа да се превърне, пък да използвам термина класа сама в себе си, за сметка на всички останали. В нейната логика има нещо още по-страшно. Те, както и руското дворянство едно време, са чужденци в собствената си страна. Те дълбоко ненавиждат тая страна. Снощи се връщах от едно мероприятие и видях по улиците широко странстващи наши младежи. Всичките подготвени добре за изконно българския празник Хелоуин. Това показва нещо по-лошо. Духовна окупация на тази страна. Но срещу нея аз не виждам никаква, абсолютно никаква съпротива от дисквалифицираното българско множество. Та затова казах, че българите искат да слезат от влака на историята. Едно последно изречение от двама ви за финал на този разговор. Нека да бъде в посоката, която вие бихте искали да му дадете, доктор Михайлов. Вижте, истинското поражение е лично решение, производство на собствена съдба. Казвам всъщност, че това е изкушение, което в никакъв случай не трябва да бъде допускано. Човек не трябва да пада жертва на песимистичните си мисли. Надежда има, тя дебне, както се казва, от всякъде. Надеждата не е оптимизъм. Оптимизъм е лековерие. Надеждата влиза в правомощите си в момента, в който оптимизма е изчерпан. Природата на надеждата е абсурдистка. Човек се надява, защото е жив. А е жив, защото не е произвел сам собствения си живот, а защото го е получил като дар. Това предполага въображение, което някога се е наричало религиозно. Ако преживяваш живота като собственост, от която си лишен по вина на друг, си в риска да се отчаеш. Ако преживяваш живота като дар, си същество на неукротима и на неотнимаема надежда. Влизаме в новините. Затова следващото изречение на Иво Христов ще бъде в следващото му гостуване. Благодаря и на двама ви. Доктор Николай Михайлов и доцент Иво Христов в нашия ден.